Здравствуйте, моя итальянская художественная мой это видео. Дальше, слично, дека се возьме со точок, а и просто чудно, доки реки, да го викнеме да се возьме. Е, ай, може и кај него да се срепнеме от тиви на горнина. Е, вака, е, вака, така ходиш одна и нам се на нагоре. Можем да снимам до там. Какова на горнината? Ай, че вика. Иде стигнете. После може да снимам с едно другарче. Опитам може. Ако сака. Не можем да накачам. Да се яко на недолина. Ева. Долго съм пушав. А да го викнеме, ще видиме. Не е дома. Чорно дъки. Видео снимам. Со шо? А? С телефон? Как? Ама, Жишко, я сега снимам. А куча ще така, че ти дочи Мишка? Я отсекта ми видео. Шо че ми дойде? Да бе, просто мое. Как чуваш бе? Ей, Шпрайте. Шо мен ме страме, нещо? Мен шо ме лижа, вак. Я не ичвам да ме лижа. Но не ме почека да го дам. Треки, по чупни на врата и дай. Ja ću pribjerat ovdje. Gdje odi gdje? Čoče zimno. Sliv. Nema pretima. Gled, gled. Spika preko voze. Ajte, ojte. Tam, pukajte. Pazi sam da ne vidat. Lele, ako vafana, čotek ima da jajte. Ми сме тако стали. И аз се гледам на епоса. И... Не видиш ли? Деца, кой че ми скине за мене? А, мами кине.
направо. Да, хима. Гляда. Преку мрежа, но се го. Нам дят к себе. Я тук се залезла. Не, изми, бе. А? Сливички не е он. Ой, изми го цел. На, на, на. Йоу, помош! Не, не. Тук ти даша ма плак, бе. Защо? О, ти не да. Бра, бе. Да, се слой. Сори. Не шуба. Ако куча, макс. Хоча. Не, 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 не. Ти е мое. Заснем. Знаеш, опра... Знаеш, опра, ей! Самава от първа шкуба! Деца, сега снимам. Не хидайте към Мариана. Не так това да ги скока с вас отвара. Еми, това кучето го... Вие сливички, не е била съм прилава тук. Яли! Гана, махни! Гана! Махни на ратка камерата. Яли, махни! Я го сам! Браво! Яли! Кай си ми нови, бе? Яли! Кай си! Тебе чекате да! От... Абе, от кай? Како бе? А има ли никой? Не, не има. Не, няма. Како да рипнам, да да рипне, не знам. Дай да не го скършиш на дичко. И я пак съм скършен. Уже го скършам. Ще снимаме кини. Вакво сливече кини ме. Ще ви сливотати. Тук ще твърно бля. Леле, куче има, ей! Ага, вършо. Леле, змият ли ни спадна тук? От тук ще твърно бля, ме. Чакай, не скинам слеве. Джони. Махни на ратка камерата, гано. Не, бе, не! Деба, чуй ми. Ето, зми. Ето, тук. Яни, махни на ратка камерата. Де бе да, ама не се глупирай. Не сака да биде у Ютуб. Ама сака. Скършам я малко. Чаши, но я... Снимам, деца! Снимам, ви зборуйте. Добро бе, добро, че си зборуваме, Дашо. Не бе, Дашо, снимам. Браво! Аз съм яс. Кома речите? Най-шоп. Аз съм Я ем живия. Ами я ем. Джо, а марсоли? Я 3-4. Ва, как се текне на натле, Джо? Да, ама го изтураш от чашта. Джо, марсоли. Да, бе. Тато, бе.